Здравейте, вие сте с Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден на нашите радиослушатели на 105.6 на честите на град София, Радио Европа. Новините сега. Започваме с първата тема за днешното предаване. Преди броени дни приключи последното издание на ежегодния турнир в футбола, най-големия футболен турнир, можем да кажем, в света. Шампионска лига, победителите са ясни. Но сега ще направим една икономико-финансова равносметка. Тук при мен е Нено Ненов, икономист. Здравей, добре дошъл. Здравей. Както казахме, победителите са ясни. За мое съжаление, не моят любим отбор спечели, но това няма никакво значение. Естествено, така, спортно-технически равносметките ще ги правят други хора. Ние можем да направим така един обзор от финансова и икономическа гледна точка. Какъв беше този сезон в Шампионската лига и изобщо в европейските клубни турнири, които както и да го погледна, може би привлича най-голям интерес. Със сигурност тази година като приходи, които са реализирали клубовете, е рекордна. Тоест УЕФА за Шампионска лига конкретно, бюджетът, който разпредели между отборите тази година, възлиза на 1 млрд. 300 млн, което по мое осмотрение е много сериозна сума. Тъй като, ако се върнем 10 години назад, общия фонд беше 600 милиона. Да. Тоест, повече от двойно. Сега, победителя в Шампионската лига, Реал Мадрид, като победител взима 15,5 милиона евро, загубили Ливърпул 11 милиона. Това е една малка част от сумите, които те прибират, тъй като... Това е само за финалния матч? Само за финалния матч, да. Като цяло се почва от участие в груповата фаза. Там сумата, която всеки един клуб получава, влизайки в групите на Шампионска лига, е фиксирана, сигурна и тя е в размер на 12,7 милиона евро. За сметка, за справка, за Лига Европа е 2,6 милиона, т.е. 10 милиона отгоре. Но това се казва клуба на богатите, Шампионската лига. Факт. Макар че се опитаха така в последните години да засилят и Лига Европа, естествено от УЕФА, по простата причина, че и там интерес е доста голям. Интерес е доста голям. И много, много големи отбори, които не успяват да се пласират по някакъв начин в Лига Европа, по-скоро в Шампионската лига, успяват в Лига Европа. Справка Атлетико Мадрид, които спечелиха. Сигурност, да. Ето и имам един пример Севиля, който многократно печели вече Лига Европа и се генерирали страхотни приходи. За справка Манчестър Юнайтед, по-миналия сезон, когато спечелиха Лига Европа, реализираха някъде около 40 милиона евро, т.е. никак не е малка сума, но пък тази година почти двойно Ливърпул, около 90 милиона евро, по мои груби сметки, пък да. Реал Мадрид някъде между 90 и 91 милиона евро. Това е за всичко, за цялото участие. За цялото участие, за кръговете. Да кажем, че взимат пари за всяка една победа, за всеки един равен матч. Точно така, в груповата фаза победата се равнява на 1,5 милиона евро, равния на 500 хиляди евро, което при загуба, нали, не получаваш нищо. Тези пари се натрупват, после при участие в осмина финалите, четвърт финалите, между 6-7 милиона. Да, УЕФА прави разлика между перформанс, т.е. как клуба се е представил, нали, може би с 60% това, което плаща, и 40% така нареченото pool market, което те го така са го фиксирали като общо понятие, което говорим за спонсори, телевизионни права, да, и разни други... Там вече зависи точно кой отбора си. Зависи кой отбора си. Едно е да си Реал Мадрид, друго е да си примерно Лудогорец, нашия представител. Примерно, да. Като рекорд, мисля, че своеобразен, това, което изчислявах и това, което съм гледал и с статистиките на УЕФА, е за миналата година Ювентус, който реализира общ приход. Те загубиха на финала, да точно кажем. Точно така. Но реализираха над 100 милиона евро приходи, около 101-102 милиона евро, нещо такова. Промени се очакват в европейските клубни турнири, които вероятно така ще позасилят интереса към турнирите, поне такава е целта. Същевременно обаче някои клубове от по-малките държави, каквато сме ние на футболната карта, така интереса към тях вероятно ще бъде и по-нисък. Така е, много промени направиха УЕФА. Говорим за следващия 3-годишен цикъл, така е, да, кръстен и платформата, върху която, нали, на редовния конгрес в Братислава се направиха съответните промени. Може да ги обобщиме така. На първо място отборите от Big Four, т.е. голямата четворка, първенствата Италия, Англия, Испания и Германия ще имат със сигурност по 4 представителя в директно в групите на Шампионска лига. Преди някои от тях имаха по... Между 3-4, да, зависимост от националния коефициент, който ще кажа малко по-късно как точно ще се формира вече.
Останалите по два отбора ще има от Франция и Русия, съответно то това е в зависимост от ранглистата. Да. И шампиона на Турция, Белгия, Португалия и Украина. Влизат директно. Влизат директно. Така, това на общо взето ще има само 6 участника, които ще се класират от плейофите. 4 участника от шампионския поток, така наречените шампиони. И два, които са от нешампионския поток, като да. Носителят на Шампионска лига, естествено, по право ще участва пак в следващия формат и на Лига Европа. Да кажем какво се случва, ако те вече са се класирали. Да. На тяхно място първенеца на Чехия, ако носителят на Шампионска лига се е класирал по спортен път, а носителят на първенеца Лига Европа... на Чехия. Първенеца на Чехия, да. Това е интересно. А при Лига Европа, ако носителят съответно се е класирал по спортен път за Шампионска лига, ще е третия във Франция. Uh-huh. Нали? Какво нас не касае? Това е целта на всичко това. Според мен, по този начин УЕФА ще може да си гарантира още по-големи приходи, защото те, за да могат да раздават такива колосални суми на клубовете, за тях може би не толкова, но за нас звучат, нали, космически суми, тъй като знаем с какви бюджети разполагат българските. За малко ще кажем, да. Ние къде сме. Интерес е по-голям, съответно друго си е 4 отбора от Англия, които така или иначе в последните 10 години слабо е присъствието на английски отбори в елиминационните кръгове на Шампионска лига. Пак е по бизнес причини, да. На тях фокуса си има тяхното първенство, където искат поне по мое мнение достатъчно пари. Със сигурност аз гледах Манчестър Юнайтед тази година са първенец по изкарани приходи 680 милиона, нещо такова. Няма значение, че не спечелиха почти никакви купи. Да. Нас как ни касае това нещо? Шампиона, действащия шампион, който в момента е Лудогорец, почва от първия квалификационен кръг с клубния си коефициент, който е 37. Останалите клубове, които са се класирали по спортен път за плейофите за Лига Европа, ЦСКА, Левски, чрез бараж и Славя като носител на купата, пак почват от първия кръг, докато преди носителя на купата почваш от втория кръг. И вземат националния коефициент, тъй като се преструктурираха нещата, нали, във връзка с новите изменения, и вземат националния коефициент, който е 3.825. Положителното, единственото положително от тези промени касае шампиона и то е, че ако те в който и да е кръг отпаднат плейофен за Шампионска лига, влизат в участие за групите на Лига Европа. И ако отпаднат в плейофния кръг за Шампионска лига, директно попадат в групите на Лига Европа. Останалите ни участници, които ще се състезават в плейофите за Лига Европа... Имат да изминат три кръга, всъщност, да победат три отбора и тогава се чак в групите. Да, мисля, че е така. Да. Може би, ако има и четвърти да е плейофен... Но както и да е, то след първия кръг всичките ни отбори ще бъдат непоставени. Така или иначе. Да, защото т.е. идват силни отбори, идват силни отбори, шанс там е по-малък. Да, доколкото гледах възможности. Противници са Бешикташ, Севиля и разни други така сериозни отбори. Другото, което е като промяна в новия регламент е, че това, което се направи в Купата на конфедерациите 2017 година, ако не се лъжа, е с четвърта смяна в рамките на продължението, т.е. в добавеното време. Чисто спортно-технически. Чисто спортно-технически. Отделно, друго интересно е, че ако имаш три поредни титли, нали, от Лига Европа или Шампионска лига, какъвто случай с Реал Мадрид или с Севиля, или примерно имаш 5 титли, те там точно не е обяснено като хората, но получаваш една специална нашивка, която си я слагаш на, нали, някакво специално лого, като, нали, някакъв последователен триумф, който си... Да. Което си направим. Което пък, ако пречупим през бизнес гледна точка, веднага водя сега преди Реал Мадрид, съм сигурен, че ще доведе до всеки един човек, ако си купи отново фанелка, защото тя ще има съответната нашивка и така. И колелото на маркетинга се завърта, както се казва. В финалните групи, т.е. в финалите на Шампионска лига, Лига Европа и Суперкупата на Европа, ще можеш да имаш по-разширен състав, да имаш не 7 резерви, а 12. Другото, което е, нали, приходите със сигурност пак ще нараснат. Тоест, постоянно да, тъй като УЕФА, може би, мисля, че за миналата година между 4,5-5 милиарда имат приходи евро. И по този начин съответно растат и в определените турнири. Да напомним на нашите зрители с икономиста Нео Ненов си говорим тук на футболна тема, така малко постфактум след финала на Шампионската лига, който беше преди 2 дни. Спортно-технически ясно как се развиха нещата, всички коментират. Беше интересен финал, така социалните мрежи гръмнаха по една или друга причина. Но финансово е също важно ние къде се позиционираме. Казахме, така намекнахме малко за нашите клубове, че
по отношение на европейските турнири няма да има чак толкова лесно, не че до сега им е било, но ще стане все по-трудно от тук насетне, по простата причина, че интереса към нашите отбори в чужбина не е чак толкова голям, няма какво да си кривим душата. Същевременно обаче тук народна почва как се развиват нещата. Сега имаше една тема, която коментирахме и миналата седмица включително в нашето предаване, за рекламата на лотарийни игри, хазарт, която пък много е увързана с футбола, по простата причина, че така, големите букмейкъри оперират сериозно и в футболния сектор у нас чрез реклами. Почти няма отбор, ние си говорихме, който да няма така, рекламно лого на някой букмейкър. В този ред на мисли все по-зле ли ще се случват нещата за нашите клубове финансово, защото така, много шамари от много страни. Ами това много от клубовете излязоха с декларация против промените в закона за хазарта. Логично. Рядко са клубовете, които не се финансират или поне не получават някаква дотация от букмейкър, от някаква рекламна агенция или от това не е много морално. Как да ти кажа сега? Ти си футболен отбор, трябва да се стъжаваш чрез спортно-технически неща и изведнъж трябва някой букмейкър ти дава пари. Малко нещо се къса нишката на морала, поне според мен. И оттам идва проблема с финансирането на клубовете, тъй като те се финансират в България, клубовете, знаеш, с заеми от собствениците. Малки са приходите ни от билети, карти, абонаменти, изобщо рекламни материали, докато на Запад съвсем естествено нещата са точно обърнати. От гледна точка финансово, едно участие в Новодогорец, което беше в миналата година играеха в Лига Европа, ако не се лъжа, по-миналата в Шампионска лига, да. Има един фонд Солидарност, който покри участието на Лудогорец. Много от клубовете в България съответно получиха дотации от УЕФА. Т.е. те се преразпределиха, може би март месец тази година, доколкото поне това, което са като предварителни планове на УЕФА, изплаща 300 хиляди на отбор от тази група и по 100 хиляди на отбор от БЕ. Лева или лева. Лева, което си е прилична сума. Което на някой отбор им връзва бюджета. Горе, долу, да. Ние доколко сме добре, може да поговорим за формата на първенството, който от него, идеята на него беше да се засили вътрешната конкуренция между клубовете. А в някои аспекти формата е положителен за мен. Много хора не го харесват. Аз също в определени аспекти, но за някой от тях той е положителен. Тоест повечето мачове, които са, говорим за първата шестица, да, където са по-силните отбори. Наистина конкуренцията е хубаво да се държи на някакво ниво, т.е. да играят повече мачове помежду си. От друга гледна точка... Ма това доведе ли в крайна сметка до така по-голям интерес, повече зрители? Да. Имаш ли го този момент? Да, аз мога да кажа за конкретен клуб, тъй като знаеш, привърженик съм. ЦСКА съвсем примерно увеличи своята посещаемост. Говоря за последните 5 години най-посещавания клуб и спрямо миналата, предходната и ако се върнем назад, има увеличение, т.е. когато има повече дербита, естествено, а интереса расте от тази гледна точка финансово. Толкова мачове имаше с Левски. Да. Та, по-лед, че хората почна да вече да им писва малко. Малко да, но пък от тази гледна точка се реализираха и повече приходи за клубовете, т.е. От тази гледна точка да, но ако се върнем на формата, има едно нещо, не знам, може би сме лидер в тази, не знам как да го кажа, което е меко казано безобразно. Отбора на Витоша Бистрица в редовния кръг, те не изпаднаха, те останаха в първа професионална лига. Те за цял редовен сезон нямат нито една победа. Нито една победа. Си, ние вероятно сме рекордьора. Останаха в първата дивизия. Останаха, да, покрай разни плейофи, да, играха. Това е чисто спортно-технически ясно. Да, нали, хора точно взето ги отблъскват този формат, ако погледнат тази гледна точка. Добре, вървейки така към финала на нашия разговор, защото виждам, че минутките текат бързичко една след друга, да кажем все пак, ясно е, основно перо би могло да бъде участие в европейските клубни турнири за нашите клубове, финансово перо става дума. Същевременно обаче, ако се залага само народното първенство, как може да се финансира един клуб у нас успешно? Има ли някакъв модел, който да се докоснем по някакъв начин до него и да даде добри резултати? Аз принципно съм го казвал и преди, но те са два модела. С детско юношеска школа черпиш кадри, продаваш, самоиздържаш. В смисъл, школата самоиздържа, издържаш първи отбор, но ти шампион не може да станеш. Да. Другия вариант, който се практикува в Разград, е купуват се качествени чужденци, наливат се много страшно финансов ресурс, черпи се пари от УЕФА и по този начин
клуба се самоиздържа. Няма друг вариант. За държава като нашата, поне първия вариант ми звучи по-удачен. Естествено, ако нямаш достатъчните финанси да направиш втория модел, който да, и трябва да си даваш ясна преценка дали искаш да станеш шампион или искаш само да си издържаш клуба. Тъй като наистина огромната част от финансирането е с заеми на собствениците. Но ние по никакъв начин не може да разчитаме като член на тази маркетинговата част, защото си говорихме преди ефир, че има клубове, които от фанелки, топки и така нататък изкарват много повече пари от това, че са станали шампиони. Да, примерно. Тези, които са комерциалните клубове, Манчестър, Реал Мадрид, те се издържат от реклама предимно. И от там също и билетите, абонаментните карти и всичко се изкупува още преди, нали, още като се пуснат и веднага се разпродават. Почти даже за някои мачове е невъзможно да си купиш билет. Особено в Германия продажа. Съм чувал, че Германия, там почти също не можеш да си намериш билет да отидеш на матч. Много е трудно и ако не е някъде на черно да си намериш. Което, нали, при нас е точно обратното. Тук абонаментни карти рядко хората си купуват, тъй като може би не са заинтересовани от качеството, което им предоставя съответния отбор. Да си пожелаваме малко повече успехи тогава на нашата клуба. Неленов икономист беше тук при нас, говорихме си за българския футбол и изобщо за футбола в Европа. Естествено след финала в Шампионската лига. Сега една кратка пауза и се връщаме тук в студиото.